Здравейте, хора, и добре дошли в едно видео, където ще играем на Айс с един мой приятел, който също е ютубър. И сега ще се пробваме да я минем три пъти на Normal Gameplay. И останете до края на клипа, за да видите какво ще стане, дали я минахме, дали ще я минем за три пъти и дали изобщо ще я минем един път. Ей, няма да ми кажете ми това. Аз със сигнал от има само да го казвам. Забравих името даже в YouTube, честна дума. Сори, някой си. Сега, спринтвам тук. Значи, в заглавието на видеоклипа ще напиша името му, за да видите какви видеоклипове прави и той. И да, с него сме приятели. И някакво се очудвате. Просто някакво се очудвате. Приятели сме, някакво се очудвате. Сега на Нормал, мисля, че на... Защо ме гледаш, бе? Човек, защо ме следваш? Стой, стой така. Отивам се нагоре, той ако ще да не си мре, защото ако умре човек, ще полудея. Сега трябва да бързо едно око. Добре, тук има трубичка. Малко музика. Сериозно ли нямаше турбичка? Уау! Стая да няма една турбичка. Добре, да, ако има, не съм взял. Дайте ми алкохол да пия малко. То не че не съм пиян, да, малко на раз. Не знам видеоклипа колко дълъг ще бъде. Ако е доста дълъг, ще гледам да го редактирам. Ого, то още на първата игра. Айде, 3 минути. Усещам как няма да направя видеоклипа за 3 игри. Не голяма работа. 3 игри, 3 игри, 2 игри, 2 игри. 2 игри все пак са нещо, нали? Има какво да гледате, да. Не го знам къде е. Ако се чуете защо има такъв ветрец, защото съм звънка. О, здрасти, ма! Какво правиш, бе? Сега не я знам къде е. Наистина. Да, знам да се пробвам да такова. Ма да се не е гори! Сега и тези двете последни турби. Марта. Баба Марта. Той избяга някъде и не го знам къде е. В момента като не знам къде е, много ми е трудно. Че това? Аз не ги сега. Хваля вратата.
Аз в момента не знам къде е. Той защо знае ли къде е изхода, защото от много малко време играе. 100% или е тръгнала надолу, или нагоре. Айде, затваряй! Ти си рок. Ти си камък, който не се мърда. Рок. Ай, ти ще кажеш, че съм рок. Ай, ти си рок. Ара бе, човек! Ара бе, човек! Още се върна, когато... Да, какво казах, ще се върна, когато... Да, мини той през вратата. Еми хора, не можахме да миним играта, защото Марти реши специално или да му свърши интернета, или да се махне от Айс. Еми как познах? А, така става вече. Втора игра и по някакъв начин ще я мина за 8 минути. Е, даде по някакъв начин, то се мина по 8, за 8 минути, даже по-малко от 8 минути. Ай, гнарата. Е, баски хай, човек, като ти направо къща, покрива и падна. Еми, аз вече се разбрах. Кога дойде тука, уе? Да. Са, трябва им къде е. Аз изобщо нямам очи. Е, ма че той баш всичко не проверя от тук. Ко правиш, ме? Са, 100% ако сега ми излезе, че е умрял. Ако ми излезе, че е умрял, човек, аз спирам видеоклипа и не играя. То скоро за Букух, защо има две дупки? Ооо, ма тя на долния, на най-долния етаж ли, майко? Ооо, стига се спори. Какво ти си камък, бе? Аз поне за разлика те правя нещо. Не си стоя в една стая. Чай, кой имаш турбичко ти коле? Мотал. Не, изгубих си времето. Изгубих си времето. Цяло, когато можех да проверя двете стаи. Ето не, че сега не могат да го проверя, не? Ако тая не се покаже. Са, победихме. Искам да ме спане на втория етаж. А, ти си камъка, ти стоиш тука. А?
Ще ли си камъка? И да, нямаме. Да, нямаме. Ега, че каса прилети. Следвай ме. Идвай бързо! Езуе! Знаеш, ако ще се пробваме още една игра, ако не успеем за още 5 минути, редактирам видеоклипа и... Да. С топро мисля, че няма да успеем да минем за толкова с малко време. Или си замобилам, или не. Не идвай. Добре. Нали знаеш, като кажа нещо, се случва. Даже и дори да не го искам. Три, две, едно. Както си това! Отиди надолу! Спринтвай веднага! Една турбичка. Две турбички. Три турбички. Четири турбички. Пет. Няма пет. Пет турбички. Шест турбички. Седем. Осем. Аз съм... Сам. Тя реши да е на втория етаж. Не знам дали за 3 минути ще успеем да ми... Знаеш, ако ще се върна, когато отида на третия етаж. Да, качихме се по някакъв начин нагоре, като Краус не ни видя по някакъв начин отново. Чакай за принтера. Влизам в кенефа да видя, има турбичка в кенефа, да, пари. Винаги е случайно да си изпуснеш малко парички в кенефа. Накратко туалетна. Или... да, тама се запиша. Мам! Не можах да заснема последния момент. Ма нищо, хора, минахме Айс Краус, както се наричате, на нормално два пъти с мой приятел. И не забравяйте да се абонирате за канала и да лайкнете видеоклипа за още такива видеоклипове с моя приятел, който ще напиша неговото име в заглавието. Чао от мен и до утре!